Когда ти седалището, изправете гърба, може да направите така, подведете раменете назад, да поставите длани върху коленете или в скута и леко да приберете брадичката към гръдната кост. Поемете бавно и дълбоко дъх, очите са затворени. И на издишване усетете как тялото ви се отпуска и натежава. И още веднъж вдишваме бавно и дълбоко. А на издишване усещаме как седалището ни се слива с пода. Тежки, стабилни, заземени. Усещаме силната връзка между тялото си и земята. Върнете се към звуците в стаята. Усетете приятния допир на въздуха по откритите части на тялото си. Усетете вкуса в устата си. Ароматите, които се носят около вас. Насочете внимание във върха на главата. Отпуснете темето. Отпуснете и всяко едно мускулче на лицето си. Усетете го как то става много гладко и опънато. А това от своя страна дава сигнал на ума, че всичко с нас е наред, че ние сме в безопасност. Отпуснете челюстта и усетете как езика нежно докосва зъбите или непцето. Отпуснете шията, отпуснете врата, раменете, и двете си ръце до върха на пръстите. Пуснете двете плешки, целият гръбначен стълб, кръста, седалището, таза, двата крака. Насочете внимание в областта на корема, някъде там около пъпа. Отпуснете и това пространство в тялото си. И бавно тръгнете нагоре. Слънчевия Сплит и вижте как напрежението в Слънчевия Сплит напуска тялото ви. Продължаваме нагоре. Стигаме до гърдите.
също усещаме една приятна лекота, едно приятно отпускане. Усещаме как сърцето ни се изпълва с любов. Любов към самите нас и към всички останали хора по целия свят. И тук е момента да се свържете със своите чувства и своите емоции и да отбележите всяка една едва любима емоция, която изпитвате в момента. Без да оценявате, без да анализирате. Единствено и само отбелязвайте. И продължаваме пътя си нагоре. Точката между веждите. А тук нека да опитаме да се свържим със своите мисли, които не са нито добри, нито лоши. Те просто идват и си отиват. И нека идват и си отиват. Без да отваряме очи, с палеца на дясната ръка ще запушим дясна ноздра, ще отпуснем показалеца и средния пръст в гланта, а безименният пръст ще запушва лява ноздра, когато е нужно. Ще направим анулома вилома дишането, лявата ръка в дьян мудра, отпусната върху лявото коляно. И нека да вдишаме първо през лява ноздра. Запушваме и издишваме дясна. Вдишваме дясна. Запушваме и издишваме лява. Вдишваме лява. Запушваме и издишваме дясна. Вдишваме дясна. Издишваме лява. Вдишваме лява. Запушваме и издишваме дясна. Вдишваме дясна. Запушваме и издишваме лява. И продължете да дишвате и да издишвате със своя ритъм. Бавно и дълбоко вдишване през едната ноздра, бавно и дълбоко издишване през другата и обратно. Бъдете съзнателни, правете го осъзнато. Осъзнавайте всяко едно вдишване и всяко едно издишване. Приключване на дишането, като издишате през лява ноздра и когато сте готови, поставете длани пред гърдите и усетете допира на дланите си. Топлината, която излъчват помежду си, тяхната свързаност. И ще дадем начало на практиката с мантрата. Ще изпеем само веднъж. И нека да поемем бавно и дълбоко дъх. О-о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 -
энергично раскрываемые длани. Полагаме ги на очите. Отваряме очи, поглеждаме в дланите си. Протягаме ръце нагоре, вдишваме. И на издишване поставяме длани пред гърдите. Намасте и добре дошли. И сега може да опънете краката напред и лекичко да ги раздрусате, да ги раздвижите, направете своето движение. Направете своето движение с краката. Съберете стъпалата. Петите нека да останат далече от перинеума. Това е ако решите да работите за външната страна на бедрата. Ако решите да работите за вътрешната страна на бедрата, отведете петите по-близо към перинеума. И сега нека да изправим гърба, да повдигнем ръце нагоре, хубаво да издължим гръбначния стълб. Вдишваме и на издишване отпускаме тялото напред, надолу, докъдето можем, без да има болка, без да има напрежение. Просто оставете тялото си да потъне надолу. Ако имате купче, може да се възползвате от него и да го ползвате. Аз лично го поставям на краката си. Отпускам чело върху него. И започваме да наблюдаваме всяко едно нетипично усещане. Тялото си. Дланите са обърнати нагоре към небето, за да се усети отпускането в позата. Ако нямате купче, просто отпуснете тялото надолу. Нека да потъва с всяко едно издишване. Йога е медитация в движение, затова говоря по-малко. Оставям ви да насочите внимание навътре към себе си. Насочете внимание към звука от гонга и дайте възможност да проникне дълбоко във вас, само ако го чувате добре, разбира се. Задържаме още малко. Следващото вдишване съвсем бавно да погледнем напред и да излезем от позата много бавно, да съберем краката и да поставим длани отстрани на тялото и да
Нека да направим няколко усуквания, крокодилски в седнало положение. Усукваме, отпускаме тялото в едната посока, главата в другата. И всеки от нас го прави със своя ритъм. Отпускате до там, до където ви е приятно. Оставаме с изправен гръб. Отпускаме левия крак напред. Десния крак отива върху левия. Коляното на десния крак е върху коляното на левия крак. От тук издължаваме гърба, протягаме ръце нагоре на вдишване и на издишване се навеждаме напред, надолу, докъдето можем, без болка и без напрежение. И задържаме в позата. Не се опитвайте да хващате краката, стъпалата. Глезените са отпуснати, дланите също. Бавно при вдишване излизаме от позата, съвсем бавно изправяме гърба. Кръка остава на място, вдишваме, дясна ръка нагоре, на издишване и отпускаме зад нас. Правим хубав кръг с лявата ръка и нека да хванем двете ръце зад нас за кратко, само за няколко бавни и дълбоки вдишвания и издишвания. Затворете очи и вижте как се чувствате в момента. Отпуснете ръцете, повдигнете десния крак нагоре. Прегърнете с лявата ръка десния си крак. Дясна ръка напред вдишваме и на издишване отвеждаме дясната ръка надясно и поглеждаме надясно през рамо. Затваряме очи и наблюдаваме всяко едно усещане, което ни носи позата. Бавно връщаме към център и нека сега десния крак, стъпалото на десния крак да остане в основата на лявото бедро и от тук да приплъзнем тялото наляво по крака, да отворим дясното рамо нагоре,
можем да поставим лявата длан под лявата буза и да задържим. Ръката може да отиде над главата или може ръката да я отпуснем зад кръста, както ни е удобно така. Няма да задържаме дълго в позата, просто преминаваме през нея. Затваряте очи и наблюдавате как се чувствате в момента. Просто отбелязвате всяко едно нетипично усещане. Давайте това усукване на тялото, това разтягане в дясната част на тялото. Има ли някъде болка или напрежение, което да ви притеснява или всичко е наред? Бавно, много бавно излизаме от позата и отпускаме десния крак до левия. И сега прехвърляме лявото коляно върху дясното коляно. Уверени сме, че глезена на левия крак е абсолютно свободен, хлабав, отпуснат. Протягаме ръце нагоре, вдишваме и на издишване се отпускаме напред, надолу, докъдето можем. Без да има болка, без да има напрежение и задържаме в коста. Задръжте в позата. Тялото ви в нея. Има ли нещо, което да ви притеснява или не? Има ли някъде болка, напрежение? Още малко задържаме в позата. И бавно. При следващото дишване излизаме от нея, самият дъх ни изправя. Повдигаме лява ръка нагоре, вдишваме, не издишваме и отпускаме зад гърба. Дясна ръка прави хубав кръг. Срещаме двете ръце. Затваряме очи. И наблюдаваме как се чувстваме в момента. Правим няколко вдишвания и издишвания.
ръцете. Повдигаме левия крак, прегръщаме го, протягаме лява ръка напред, вдишваме и не издишваме, усукваме тялото наляво. И наблюдаваме отново как се чувстваме в момента. Връщаме на баничко към център. Стъпалото на левия крак остава в основата на дясното бедро и много бавно тръгваме по десния крак надолу. Дясната ръка отива на дясна буза, отваряме хубаво лявото рамо и ръката или тръгва над главата до ушите или зад гърба. Пускаме и наблюдаваме как се чувстваме в момента. Наблюдаваме това приятно разтягане в лявата част на тялото. Правете всичко осъзнато. Бъдете осъзнати във всяко едно движение, което извършва тялото. Просто наблюдавайте. Задържаме още малко. Съвсем бавно излизаме от позата. Вдигаме крака и нека пак да раздвижим краката. И сега нека да поставим десния крак под дясната част на седалището, а левия крак под лявата част. И да тръгнем бавно напред. Съвсем бавничко да придвижим тялото напред и да легнем по коре. От тук разпаряме краката. Петите натежават настрани и навън. Лакътя е точно под рамото. Измерваме разстоянието от лакът до лакът и отвеждаме ръцете си напред. За да останем в поза свинкс, който иска, може да ползва купче. И наблюдавайте как се чувствате в момента. Нека кръста да е релаксиране, не трябва да усещате напрежение в кръста. Почнете да наблюдавате тялото. От пръстите на краката преминете през стъпалата, през петите, пръстците, коленете, бедрата, стигнете до седалището. Вижте как се чувства кръстът ви в позата. Преминете нагоре към гърба и раменете. Може да усещате напрежение в раменете, защото те поемат от тежестта на тялото. Давайте всяко едно нетипично усещане.
Дишайте и дишайте. Отворете очи, погледнете напред и натиснете дланите в пода, опънете лапки и усетете в коза тюлен това по-сериозно огълване в кръста. Ако не ви е комфортно, не го правете, но тези от вас, които го правят, наблюдавайте как се чувства кръста ви в позата. Затворете очи. И много бавно отпуснете тялото надолу. Съберете краката. Поставете длани точно под раменете. Опрете чело на пода. Съберете стъпалата, стегнете седалището, лакти до тялото. Вдишайте и повдигнете в кобра. И на издишване отпуснете малко, но не додолу. Ще направим няколко такива движения. Вдишваме. Издишваме, но не додолу. Вдишваме. Издишваме, но не додолу. Вдишваме, натискаме длани в пода, опъваме лапки. И на издишване отвеждаме седалището към петите за детска поза. Правим две или три бавни дълбоки вдишвания и издишвания в детска поза, след което ще разтворим краката в детска поза. Бавничко повдигаме глава, поглеждаме напред, разтваряме хубаво краката, за да направим и това пасивно разтягане от вътрешната страна на бедрата. Седнали сме на петите си и просто ми издишваме, тръгваме надолу, докъдето можем, отпускаме тялото, опираме или брадичката, или челото, но трябва челото да е подпряно в междувеждието. Самата постелка трябва да опира междувеждието, а не към косата. Наблюдавайте как се чувствате в момента. Вижте как се чувства вътрешната страна на бедрата на двата крака. Има ли някаква болка, някакво напрежение по кръста или по гърба? Вижте, просто наблюдавайте как се чувствате. Thank you.
задържим в косата. Бавно, не следващото вдишване да ни изправи, съвсем бавно. Да съберем ръката и да останем на 4 опорни точки. Длани, лакти, рамо, нека да са в една права линия. Коленете да са на нивото на таза, стъпалата обърнати нагоре. И при следващото вдишване, нека корема да потъне надолу, да погледнем напред и нагоре. И много бавно при издишване да заоблим гърба и да се опитаме да погледнем в попа си. И още веднъж вдишваме. Корема потъне надолу, поглед напред и нагоре. Може да го правите с затворени очи. Издишваме, заобляме гърба. Още веднъж дишаме. Издишваме, заобляме гърба. И още веднъж дишаме. Издишваме, заобляме гърба. Оставаме на 4 опорни точки и следващото вдишване стъпалото на десния крак остава между двете ръце. Ще направим няколко варианта на тази поза. Дясното рамо го отпускаме върху дясното бедро. Това е единия вариант. Втория вариант е да отведем десния крак надясно, а дланите да останат точно на нивото на раменете. И третия вариант е да отпуснем в поза гущер ръцете на пода. И ще задържим в позата. За няколко бавни и дълбоки вдишвания и издишвания. Варианта си и наблюдавайте, гледайте как се чувствате в момента, когато тази поза е във вашето тяло. Излизаме от нея, поставяме длани на постелката, а на издишване опъваме десния крак и се навеждаме към него. И съвсем бавничко го измъкваме. И сега левия крак отива между двете ръце. Пак казвам, рамото на лявото рамо отива върху левия крак, първи вариант. Втори вариант, двете ръце са точно на нивото на раменете и левия крак изнесен наляво. Трети вариант, отпускаме двете ръце на пода и задържаме в позата. Пак наблюдаваме всяко едно нетипично усещане.
малко. Просто още малко ще задържим. Бавно, съвсем бавно тръгваме, излизаме от позата, опъваме левия крак и се навеждаме към него. Измъкваме го, сядаме на постелките, краката са напред, ще правим главоколяна, пасчимота насана. Освобождаваме седалището. Глезените са хлабави. Издължаваме гърба. Хубаво го изправяме, вдишваме, поглеждаме нагоре и на издишване спускаме тялото напред, надолу, докъдето можем, без болка, без напрежение. Инстинктивно ръцете тръгват, опитват се да хванат глезените, но вие не го правете, опуснете дланите. И просто усещайте как при всяко издишване тялото потъва по-надолу и по-надолу. И вижте как се чувствате в него. Може да прегърнете дори коленете и да се отпуснете. Вижте как с всяко издишване може да се отпуснете по-надълбоко и по-надълбоко, просто тялото да потъне. Следващото вдишване отново съвсем бавно, да погледнем напред, да излезнем от позата. Поставяме длани отстрани на седалището, стъпваме на постелката и при следващото вдишване повдигаме дупето нагоре, отпускаме глава назад за поза масичка. Само за кратко. Издишваме, отпускаме. Отпускаме краката. И дойде време за релаксация, така че се ориентирайте да легнете в шавасана. Аз ще загася лампата. В шавасана.
Разтворете краката на нивото на раменете. С отпуснати стъпала навън. Дланите са отпуснати до тялото, обърнати нагоре, към небето. Брадичката е леко прибрана към гръдната кост. А опашната кост, гръбначния стълб и врата са в една абсолютно права линия. Дишайте бавно и дълбоко. И на издишване усетете как тялото ви се отпуска и натъжава. И отново поемете бавно и дълбоко дъх. На издишване усетете как гърбът ви се слива с пода. Насочете внимание в звукът от гонга. Отпуснете цялото тяло, отпуснете краката, ръцете, седалището, кръста, гърба. Отпуснете лицето. И насочете внимание в звуците от гонга. Аз спирам да говоря, за да може вие да насочите внимание в звукът от гонга.
започнете много бавно да излизате от релаксацията, от медитацията. Осъзнайте къде се намирате в момента. Осъзнайте стаята, в която се намирате. Осъзнайте това, че практикувате йога. Бавно започнете да раздвижвате пръстите на краката, пръстите на ръцете. Раздвижете целите крака, целите ръце. Протегнете се хубаво, като след дълбок сън. Завъртете се надясно. И когато се почувствате готови, много бавно, без да отваряте очи, съвсем бавно, се изправете и заемете удобна поза, за да завършим практиката си с мантрата Ом, която ще изпеем 3 пъти. Не отваряйте очи. Нека дланите са пред гърдите. Нека се опитаме да разнесем вибрацията на звука Ом из цялото тяло. Да насочим внимание във върха на носа или между вежди. Да поемем бавно и дълбоко дъх. Енергично разкриваме длани. Полагаме длани на лицето, на очите. Отваряме очи, отдръпваме длани и много бавно изпускаме до гърдите. Намасте! И ви благодаря!